Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате предаването Дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов, а денят е петък, 26 октомври 2018 година. Първо искам да ви кажа, след това предаване да останете на програмата на телевизия СКАТ, защото следва час по България. Искаме да честите на професор Пламен Павлов, който води предаването, за организираната, така да се каже, в негова чест международна научна конференция в Велико Търново, Велико Търновския университет. Във връзка с неговия юбилей. Юбилей му не е сега, т.е. не е роден сега на тези дати, но международната научна конференция е през тези дни наистина на много високо равнище. А в края на предаването ще ви кажа по каква тема ще бъде и час по България. Ние обаче днес ще говорим за смяната на времето и биологичния часовник. Както вероятно знаете, тези от вас, които не знаят, сега ще се подсетят. Утре през нощта, т.е. събота срещу неделя, в 4 часа ние трябва да минем от лятно на зимно часово време. Т.е. в 4 сутринта трябва да преместим часовниците с 1 час назад на 3 часа. Всъщност, зимното часово време е те нареченото астрономическо време, така както е било определено на времето, съгласувано по 24-те часови пояса в края на 19-ти и началото на 20-ти век. За историята на приемането на различните видови времена, за нали, лятно, зимно, в различните страни, за споровете около това и още много други такива факти, ще поговорим с моите гости. Ще поговорим обаче и с това, и за това как се отразява на хората и дали пък тази идея сега, която на практика на път да се реализира, да спрем да местим часовника два пъти в годината в Европейския съюз, не е най-правилното решение. А и вие лично кое пък бихте предпочели? Дали да се останем на зимното, т.е. на астрономическото или пък на лятното, което е в момента. А кои са моите гости? Удоволствие да ви представя. До мен професор, доктор на техническите науки, специалист по космически технологии, Гаро Мардеросян, гостува тук не веднъж и в това си качество, но и във връзка с темите, свързани с Армения, арменските бежанци, арменския геноцид и така нататък. И професор, доктор на физическите науки, нали така? Да. Бойко Рангелов, добър вечер и на двамата. Добър вечер. Добър вечер. Двама мастити български учени. Сега, с кого да започнем? Историята, май казахте професор Мардеросян, че вие за историята повечко. Да, мога да кажа за историята. Както вие казахте, вече 38 години, два пъти в годината, ние местим стрелките на нашите часовници напред-назад с по един час. И както също казахте, утре вечер пак ще ги преместиме с един час, само че назад ще минеме към зимното време, което е всъщност астрономическото и нормалното време. Първоначалната идея за двойното време, така нареченото лятно и зимно, принадлежи на Бенджамин Франклин. Всички знаем, че той е учен със сериозни заслуги в науката, а също и така един от бащите на американската демокрация и създателите на Конституцията. Той през 1884 година предлага стрелките на часовника да се местят напред-назад по един час, съответно през лятото и през зимата, за да се хваща, в кавички цитат, негов цитат, да се хваща повече светлина през по-дългите летни дни. И в понеже тогава са се осветлявали с това 1784. Той го Бенджамин Франклин. Не, 784 трябва да бъде. Ако е 700. Бенджамин Франклин 800 е много късно. Един век по-рано. Да. Но тогава са се осветявали не на електричество, даже не на там тези газови петромаксови лампи, ами предимно на свещи. И има шега, че той го направи, защото бил пестелив човек и искал да се пести, нали, от изгарянето на свещи. Да, но идеята тогава не е приятел. По-нататък ще се види дали е
е, се пести нещо. Аз имам един въпрос обаче в тази връзка. Тогава, когато за първи път се заражда тази идея, а по-късно и през 19 век няма все още, не са все още стандартизирани и приети във всички страни това, което ние сега наричаме стандартните 24 такива часови пояси. Пояси, да. Имало е даже до 19 век в редица, включително и в европейски страни. Едната област има едно време, съседната на една и съща държава. Съседната област обаче някакво друго време се поддържа. Да. Тоест е било голяма кашотина. Да. В крайна сметка тази идея за уеднаквяване на часовите пояси, как се заражда? Нека да довършим първо за добре, това. Добре, за, нека кажа, че, за преместването на часовника. Да, двойното време се въвежда в Европа, в Германия през 1915 година. Първата световна война. Да. И интересно е да се каже, че в бившия Съветски съюз се въвежда двойно време през 1920 година. Настъпва такъв хаос, че за оправянето му са нужди няколко години и тогава, през месец юни 1930 година, с постановление на Съвета на народните комисари, се въвежда така нареченото декретно време. Тоест? Декретно, тоест в различните области на тази огромна страна, ако погледнем на картата, в колко часови пояси попада, се въвежда така наречено декретно време. Добре. Сега, у нас двойното време се въвежда през 1979 година с постановление номер 6 на Министерския съвет. От тогава до сега, вече 38 години, ние се съобразяваме с това постановление и вече, както много пъти казахме, местиме стрелките на нашите часовници напред и назад. С по един час. Сега, вероятно, дебатът е за това, дали е целесообразно, дали икономиите са достатъчни, дали нарушението в биологичния ритъм и часовник на човека се оправдават с тези спестени електрически енергии, електрическа енергия, изразено в киловат. Има достатъчно изследване по този въпрос. Надявам се, колегата Бойко Рангелов ще каже. Аз, разбира се, знам за идеята на Франклин и така винаги съм си мислял, че човек като няма какво да прави, измисля разни работи. Но... Е, дайте така, това е бил много светъл ум по принцип. Не само това, измислива грамоотвода, въпреки че в Америка нямат грамоотводи, но това е друга тема, няма смисъл сега да я захващаме. Но важното е, че човек се е адаптирал към нормалното астрономическо време в продължение на десетки хиляди години. И е разбрал, че зимата трябва да е по-дълго време, лятото по нощта да е по-дълга, лятото по-къса. А нещо повече, тук напоследък ми се налага да пътувам често с самолет и сега модерните самолети са обзаведени с технология, която през цялото време ви показва данните за полета и в същото време как се мести сянката на Земята в, по глобуса по време на пътуването. И там се вижда, разбира се, че сега по това време на север нощта продължава дълго, на юг по-къса. Имал съм и удоволствието да живея в ситуация, когато няма нощ. Когато бяхме в Антарктида, там слънцето не залязва и живееме само в дневен режим. Трябва да ви кажа, че отначало това е доста учудващо и необичайно. А вие сте били там през лятото, нали? Да. Тоест нашата зима. Точно така. Там е лято. Местното лято. И след това обаче човек мисли, че ще свикне. За съжаление, трудно се свиква на това. Повечето хора изпитват затруднения, когато са денонощно на светло. Аз също имах такива. Въпреки, че накрая принудата те докарва до това да спиш, когато е светло.
или пък да си слагаш нещо на очите и това да ти помага. Сега, това професор Мардоросан много хубаво каза кога е въведено за първи път и защо. Това е в Германия, 15-та година, по време на разгара на Първата световна война, когато наистина германците, те като много практични хора, така, по време на войната са почнали да смятат, деца вика, всяка марка. Пестенето е важно. Пестене на ресурси, на енергия, на всичко останало. И това после пък хаоса, който е настъпил в Съветския съюз. Ако погледнем сега, това е картата на картинка от лаптопа, колеги. Това е картата на стандартните часови зони или часови пояси в света. Виждате и тя и днешна Русия на колко много часови пояси или зони е разделена. 7-8. Виждаме интересни Съединените щати също имат няколко. Една, да, две, три, четири. И в Аляска, ако добавим, пет. Мисля, че на Хавай имат отделна часова зона. Така е, там отделна часовата зона. Да. И там съм бил и си спомням, добре, че имаш. Вижте обаче един Китай, който е китайците, въпреки че реално попадат териториите им в различни часови зони, са си взели едно много просто и практично решение. Цялата страна да е една часова зона. Е, вярно, тези градове, които са на изток, слънцето им изгрява в по-рано, да кажем, през някакъв сезон, в 6 сутринта. Те, които са по-на запад, ще изгрее чак в 7, или в 9. Тях това не ги бърка, времето е една, които те си знаят, да. Или в 8, или в 9, да. Но Китай едва през 1991 година отменя. А това е интересно също. Да. Защо се заедно с Ирландия? Поради като се почне от мнение на учените и се свърши до недоволство на граждани. Стигаме до най-важната точка на нашия разговор. Доволството, да, или недоволството на гражданите. Сега, ако погледнем, извинете, погледнем какво предстои не днес тази нощ, а следващата нощ, като че ли сме облагодетелствани. Ние се връщаме към зимното, което всъщност е астрономическото време. Връщаме часовника с един час и имаме един цял почивен час повече. Един час повече. Така. Да. Само че, вие споменахте за... това е много драстично наистина, когато в белите нощи на север или пък подобните точно на юг. Така, да. Зимата. Какво обаче наистина се получава при тези постоянни размествания на времето? И аз не случайно задавам въпрос към нашите зрители. Много ви моля, уважаеми зрители, гласувайте. Вие знаете как да го направите, като изпратите SMS на кратък номер 1914. Изписан ви е на вашите екрани. SMS на кратък номер 1914 с текст да или не, като отговор на въпроса причинява ли ви тези смени на времето, на часовото време, два пъти годишно, причиняват ли ви дискомфорт? Имате ли някакви такива затруднения да усещате, да било то здравословни, било то да чувствате там отпадналост или пък някакви друг тип дискомфорт? Ако ви причиняват, отговаряте с да. Ако не ви причиняват, отговаряте с не. Анкетата е започнала, хората гласуват. И ще видим накрая крайният резултат. Но все пак, господин Иванов, трябва да видим какви хора за какво гласуват. Значи, ако сте малък ученик в началните класове или родител на такъв ученик, ще гласувате по един начин. Ако сте рентиер или пенсионер, гласувате по друг начин. Ако сте касиерка в верига магазини, ще гласувате по трети начин. Тоест, това гласуване, което е, вероятно се влияе от обществения статус, от дали човек работи, дали рано трябва да отиде на работа, дали има малки деца, които трябва да ги събужда, да ги води на училище. Ама аз затова питам по-общия въпрос, причинява ли ви дискомфорт това? Да. А не кое време предпочитате, което вече е много специфичен въпрос. И ще видим след малко, когато стигнем до него, как са отговорили в анкетата, обаче, която беше организирана от правителство и някое министерство при нас. Но как? Пък как социологическите проучвания пък какво показват? Защото също е интересно. Твърде интересен въпрос. Много интересен. И тук
Да, кажете. Да, бяхме стигнали до въпроса, че тези смени на времето, които в крайна сметка в България бяха въведени, ако не се лъжа, коя? 1970? 79 януари. Да, 80-та там. А някой спомня ли си, че точно по това време в България имаше режим на ток? Да, спомняме си ние. Очевидци. Очевидци сме. Да, бе, аз си спомням, нали? Благодаря за намека, че съм достатъчно млад да не си спомням, а не съм. Уви, не съм. Ами бях на 18 години тогава. Да, добре. Така че спомням си. И може би това е бил един от мотивите. В Европейския съюз вероятно също е въведен пак с цел економия, въпреки че Европейския съюз, нали, беше богат тогава и тогава беше богат. Но пак вероятно с цел економия на енергия. Прагматичните общества го използват като фактор, като подход. Но аз искам малко от към комунистичната страна да погледнем. Добре, на нещата. Няма начин да не е. Защото в случая Брюксел игра ролята на Пилат Понтийски, направи изследването за това как се отнасят европейците към идеята и след това каза, я всяка държава да решава за себе си, което така не е от най-правилните подходи според мен, но тук е важно да отбележим това, че хората са различни. Да нямате предвид този човек си шиаса. Не. Различни хора са, да. Не. Нека да кажем за това, че хората са различни. Хората са два основни вида. Едните са така наречените сови, другите са така наречените чучулиги. Совите са активни вечер, сутрин по-поспаливи. Чучулигите обратно, стават сутрин рано, много активни са, вечер обаче искат да си лягат по-рано. Аз съм типична сова, да. Всеки има своите представа, но... Имаше разни теории, кои били предразположени към една или друга работа. Точно. Само че на практика има толкова много изключения, че едва ли може да... Аз за това се връщам на това, което каза професора Мардиросян, че всеки гласува по различен начин, поради различни съображения. И моя начин на мислене ме насочва към това. Възможно ли е да решим научно въпроса? И моя отговор си мисля, че мога да дам някакъв съвет за научно решение на въпроса, за да избегнем тия противоречия, за които си говорим тук. Какъв е той? Простичък според мен. На определен интервал от време се провеждат преброявания на населението. Ако вътре има един въпрос, вие чучулига ли сте или сова, като хората съответно обяснат на интервюирания, на анкетирания, какво означава едното и другото, т.е. дали му се спи сутрин повече или пък е по-активен вечер, няма значение, ще се набере представителна статистика за това, кои хора могат да изпитват дискомфорт от промяната на времето. Нали така? Ако са 50-50, 50/50%, тогава очевидно няма решение държавата да ни казва какво да ни е времето. Но ако има преобладаващо мнозинство от хората, които изпитват дискомфорт при смяната на времето, това би трябвало да бъде отчетено и според мен това е единственият научен подход, който може да избегне манипулацията, на която сме подложени всички. Както вие споменахте, ще видим и официалната статистика, ще видим и социологическите агенции и е пълно с противоречия, но отговорът е такъв. В Европа 80% казаха не на смяната. В България ни убеждават, че 50% казват така. Това означава, че или не сме европейци, или ни манипулират малко по-интензивно. Но аз спирам до тук и продължавам да се събавам. Дори 84%. Така беше. Така. 84% от участвалите в допитването европейски граждани. Да. А знаете ли участието... 5 милиона, близо 5 милиона. 5 милиона мъжите, ама живеят 500 милиона в Европейския съюз. Да, така е въпросът. Представителна ли е малко по-малко вече, но почти... Всички анкети се правят така. Да, няма, те не са... Значи, какво искам да кажа? Когато се прави типично социологическо проучване, го знаете по-добре от мен това, то се прави по определена методика. Избират се съответните групи, там целеви групи. Те трябва да съответстват на структурата на населението. Както по възраст, така и по пол, така и по образование, така и по място населено, място разпределение. Даже се включат вече и етнически, нали, да има от различни етноси и прочее. Така. Когато обаче правиш анкета, в която активната страна е този, който гласува,
тогава се появяват само активните. Тези, които са недоволни от сегашното състояние на нещата, са участвали активно в тази анкета и затова е толкова голям процент, 84. Професор, както и при нас, гласуват активните. Това не е социологическо проучване. Показва настроение, но не е социологическо проучване. Ако знам провокативен въпрос, абсолютно ще видите как рядко, рядко ще се дигне участието и почват активните. Нали? Абсолютно верно. Така. Затова аз предложих научния подход, за който става дума преди малко. Само че вие казвате, нали, там ако са повече по-малко от 50%, това може би ще е важно да, за решение дали да остане зимното или да остане лятното. Това имах предвид. Защото аз си мисля, че дори да са само 20, или дори малко повече или малко по-малко процента от хората, които изпитват затруднение при смяната на времето, а за другите няма значение, по-добре да се съобразим с тези там 15, 20, 25%. Да, въпросът има значение или няма значение. Това, за другите няма значение. Нали? Въпросът има значение или няма значение. Да. Нали? Това беше идеята на въпроса. И аз казах преди малко, забравях да кажа и здравния статус. Не така само социалния и трудовия. Здравния статус също е много важен. Не е едно и също един здрав, млад, прав човек и човек на възраст, болен, с различни заболявания и здравния статус също е важен параметър. Особено ако се наложи да се нагоди и ритъма на живот към тази смяна на времето. Тоест, ако човек си е пенсионер, примерно да кажем някак си, добре, дали ще стане 7 или в 6, колко показваш, че не е важно, но ако ти все пак продължаваш активно да се занимаваш с нещо, да работиш или такова, ти трябва да се промениш целият ден на ритъм. И тук се сещаме и нещо друго, поне стана въпрос за тока. Поне през първите години аз съм писал и дебатирал по този въпрос. Естествено, при смяната на времето невъзможно е да излезат техници и за 1-2 дена да пренастроят електромерите. Следователно, доста дни след смяната на времето, електромерите превключват на нощна тарифа по старото време. И хиляди, десетки хиляди домакини в желанието си да спестят пари, готват и перат примерно от 10 часа вечерта до 11. Ама всъщност се оказва, че не от 10 до 11, от 9 до 10. И това е също. Пак казвам, че е невъзможно тогава да искахме така при старите електромери, нали, едновременно да стане за 1-2 дена, но това беше един начин. Сега новите електромери с новите технологии, Те пък по друг начин. Да, намират. Манипулацията е силна. Да те манипулират, да. И друго нещо, така се сещам, нали, има едно хубаво предаване, има Лека нощ, деца. То е в 8 часа без няколко минути. Така е. И сега канал 1 ни призовава Лека нощ, деца, да си лягаме. А 7:50, да кажем, слънцето е високо и играта на децата е в разгара си. Не биха ли могли да сменят съответно тези предавания? Не може в август месец или юли месец да накараш ти едно дете, когато слънцето е още високо, дори не клони, така не се скрива, да си лягат децата. Да, но пенсионерите може да ги накараш. Пенсионерите. Шегувам се. Да. Ето, това въпрос може би към ръководството на Националната телевизия, там е програмният ми директор, господин Кошлуков. Мисля, че програмният директор се говорихте, нали? За съобразяване на програмата схема, пък с това, то наистина е малко нелепо, дори малки деца, защото Лека нощ, деца е за малки деца все пак, нали? Но дори и те през лятото едва ще трябва да се лягат. Разбира се, те през зимата не искат да лягат през лятото. Но това, което вие казахте, го има известно още тук. Даже покажете публикацията, колеги, борбата за стрелката, какво се крие зад промяната на времето. Данните бяха публикувани на 31 август тази година от Европейската комисия. Това бяха предварителните резултати от обществената консултация за преминаване към лятно часово време в Европа. И тя се състоява между 4 юли и 16 август и е получила 4,6 милиона отговора от всичките 28 държави. Най-големия брой отговори получава някога
при обществена консултация от комисията. И това, което вие казахте, съгласно предварителните резултати, 84% от отговорилите предпочитат да бъде прекратено преместването на часовниците два пъти годишно, което показва, че проблем има. За да има толкова много активни хора, да, това не е социологическа анкета точно. Да, разбира се. Но за да има толкова много активни хора да се включат на такъв въпрос, показва, че в много страни много хора изпитват дискомфорт, както показва, впрочем, и нашата таблица от гласовете. Не, то е било и провокирано от нещо, от това изследване, нали? То не е паднало от небето. Някъде някой може би се обадил, се поинтересувал. Имаше такива инициативи в отделни страни. Именно. Имаше запитване на евродепутати. Така казвам. И сега, дали точно това е работа на Еврокомисията, не знам. Има си по-важни работи, да. Мене ако питате не, може би Европарламента и така, както и да е. Но те или иначе отиващият си господин Жан-Клод Юнкер би трябвало да бъде, не Юнкер, нали, от Люксембург. Човека си шиаса, реши, че това ще му бъде, нали, и как беше казал Вазов в Паиси, и рече конец на делото свое, а сторих венец. На това ще бъде венеца на неговото председателство на Европа. Аз се сещам и за други проблеми, които биха могли да възникнат при това решение, всеки сам да си решава за държавата. Да. Това обаче това вече е решиха всеки сам да се решава. Не е честно. Това вече е малко безумица, да, вече. Наистина. Това... Защото ние можем да решим едно. Съседната ни Румъния друго, какво правим тогава? Абсолютно. Съседната ни Гърция трето. Това е толкова важно, колкото цялото смяна. Значи заради това съм така доста негативно настроен към това. Бе всеки сам да се спасява. Не бива. Ти така каза да преди малко. Да, не бива така да се процедира, защото наистина... Една ще се позволя на политически некоректно и се изказва, но от европейската бюрокрация в Брюксел кому да те очакват? Тръгнах уж да свършат някаква работа, уж понеже има обществена необходимост и накрая стигнах една и така, е даре, хубаво, няма слуга, татка се оправите. Оправите се. Това не е първия... За какво беше това? Това е първия гав, който... Не е първия гав, който правят. Това е традиция, да. Традиция по-скоро, да. Наистина това е важно, защото има и страни, които не са в Европейския съюз, а съседстват с такива от Европейския съюз. И те се съобразяваха между другото с нас, да, защото... До сега имаше такова обща стратегия и съобразяване. Сега вече това не е задължително и ще стане хаос, но нека да го помислят. Аз лично си представям хаос по летищата, хаос по ваковите разписания и всичко останало. Това, защото... ако всяка страна започне да решава едната на земно, другата на лято, съседната пак на земно и така, нали, като едно пъзъл, така, разхвърлен. Очаквани ужасен хаос, ако това наистина не бъде съгласувано. Самолет излиза от София по някакво време. Той трябва да кацне в Мюнхен, да кажем. Само че, между време, от там, където преминава, едните унгарците да са сменили времето по един начин, ние по друг, австрийците по трети, германците, нали, пак по тоя. Невероятно е. Пътувате с кола, пътувате с на влаковете, всеки се разписание. Всеки момент часовник. И комуникация, и съобщения, не само транспорт, всичко се обърква. Така е. Всичко се обърква, особено с мрежата, интернет. Интернет също, разбира се. Ще изпищи интернета, защото аз сега знам, ако сбъркам датата си, интернета вече не иска да ми работи пощата, трябва да ми е точно съответна датата. Аз мисля, че софтуера ще намерят начин да го решат. Смисъл, в коя държава се намираш, да те геолокация, да те локират. Сигурно. Само че ще има и много грешки, защото много хора пък не са си въвели така геолокация. Просто аз много хора пътуват. Точно. Това не ти е времето на Бенджамин Франклин, който и до някъде и на шега, доколкото чета сега отворих тази статия, наистина е предлагал. И е вярно, че му казва, че наистина е бил много пестелив. Да. Това е 21 век. Да. Ние пътуваме масово не само в страните си, но и в чужбина. Ще има хаос. Ако не се съгласуват нещата. А не знам как ще се съгласуват, след като всеки оставен на своята воля. Между впрочем, какво беше процентното разпределение на държавите, които искат и които не искат да останат в лятно, респективно в зимно време. Имаше 3-4 държави, които се придържаха, други 3-4, които искаха и останалите искаха астрономическо. Нали? Така беше статистиката. Точно така беше, да.
Аз тук ще погледна данните за България. Така. Значи избора, всяка страна по-отделно трябва да го направи. Колеги, да. Но после, като приключвам с това, много ви моля, покажете анкетата пак, да подсещаме нашите зрители да гласуват. Та, сега ще увелича малко тук, за да могат и зрителите да виждат какво пише. Всяка страна трябва да е наясно с избора си до април 2019 година. Да. Няма обаче изискване този избор да е съгласуван спрямо съответното часови пояс, както беше до сега. Няма изискване да се придържаме към астрономическото време. Ще се наложи още веднъж да превъртим стрелките на часовника в последната неделя на март до година. Поне. Когато по традиция пък до сега преминавахме към лятно часово време. Добре, това обаче е малкият проблем. Големият проблем е, че ако всяка страна бъде оставена сама, могат да се получат различия в един и същи часови пояс на Европа, да има съседни държави с различно време. Някои страни, дори такива като България и Румъния, разположени вертикално север-юг, които са си открайвали в един и същи по природа, по география, по всичко, в един и същи пояс да се окажат в различен. Да, и не е изключено някои от държавите да излезат от астрономическото време, след като няма регламент. След като всеки малко от държавите предпочитат лятното време, впрочем. Това показват анкети, особено по-северните държави, които е интересно. За които това е изгодно, очевидно. Не знам. Част и от южните обаче предпочитат заради туристическия сезон. Заради туристическия, испанците заради сиестата. Всеки има някакви съображения за това как да предпочита. А иначе резултатите за България какви са? Колеги, изпишете анкетата нашата. Нека да гласуват хората. Аз ще ги чета, няма смисъл текст да показвам. Показах ви публикациите. Нали ви отварям сайта на Министерския съвет, по-добре да ви го кажа. Та анкетата до момента е показва, че 96% от общо гласувалите над 17 000 души, това не е малко. Все пак 17 000 българи са проявили активност да влязат, да отворят тая анкета, да се запознаят и да гласуват. Т.е. се интересуват. 96% от тези над 17 000 гласували искат да се премахне сезонната смяна на времето. От тях 51% подкрепят за постоянно да остане лятното часово време, а 38% са за зимното. Останалият процент между тези двете числа е хора, които нямат. Нали? Мисля, просто да се махне, пък дали ще лятно, зимно и весено. Интересно обаче, че има проведена паралелна анкета. Колеги, не показвайте този текст. Благодаря ви. Да. Интересното е, че има паралелна анкета на Екзакт социологическата агенция, направена по всичките там правила на социологията, вероятно. Да. Показва, че 48% от българите искат зимното часово време, т.е. астрономическото, да остане официално у нас, след като падне сезонната смена, а 32% предпочитат лятното часово време. Гледайте сега какво е. Ето защо аз казах, че някъде някой ни подлага на манипулация, както често се случва у нас. Това беше моят извод от това противоречие. И накрая правителството ще трябва да вземе решение. Така изглежда по всичко. И винаги ще има една много голяма група недоволна. Гадове мръсни. Няма значение кой е. Сега ще е Бойко, преди това ще е да бъде премо Орешарски или пак Станижев, който и да е. Гадове мръсни, виж то така. За съжаление, в България процедираме по този урболешки начин. Извинявам се за думата. Затова беше и моето предложение за научен подход към нещата. Да. Впрочем, вице-премиерът Томислав Дончев, той каза, че трябва да се намесят специалисти. Да, ама какво значи да се намесват? Това е толкова да ги прекарат. Дали ще ги чуят? Точно. Специалисти се намесват. Десетки стати са изписани против. Ви да организира господин Дончев нещо. Значи това е интелигентен човек е. Аз забелязвам, че нека си така много лекичко се изплъзва, когато трябва да се носи отговорност. Да ги организира. Понеже е интелигентен, успява да се изплъзва. Успява да се измъкне по търлички. Еми, ама сме го избрали да управлява. Да, ама негова ли отговорността за подобно нещо или той просто е дал предложение? Еми, вице-премиер, предполагам, че правителството ще трябва да решава. Чий ресор е това? Аз наистина не знам, не се занимавам. Аз не знам да кажа, че ресор е това. Може да е на здраве, на социология.
социална политика. Ясно, не знам. Не, защото това е свързано и с економика, но е свързано и с здраве. Абсолютно. Свързано е с какво ли не. И с регионите. Цялото правителство би трябвало да бъде. Сега не вярвам да ще е глупаво пък в парламента да се гласува, защото там ще почне чисто политически чисто парламент. Чисто политически нали? Се обърни и отново ще бъдем манипулирани. Зависи кой е вносител. Да, а ако примерно БСП е внесен за лятното време, ГЕРБ ще каже, че най-добро е зимното и обратното. Но се политизират такива неща, което не е правилно. Не бива. Не бива. Специалисти трябва да решават това нещо. Ами, трябва да се направи вероятно по-подробно изследване за ползите и вредите. Вие обаче какво мислите? Вас ако питам. Тъй като той професор Мардоросян го намекна, но ако някога е имало някакви такива изгоди, чисто икономически, от смяната на времето, заради спестена там енергия и прочее, в днешно време те май са толкова минимални, че са... Даже щетите май са повече. Прав ли съм? 2% е най-оптимистичната цифра за спестена електроенергия. 2%. А щетите от тази смяна? Щетите... Те не се мерят в проценти, но всеки от нас го изпитва това нещо. Тоест... По чисто икономическа гледна точка, вече това не може да служи като сериозен аргумент. Да така го изглежда. По всичко така изглежда. Няма ги големите предприятия, големите консуматори ги няма. А той в Европа вече не е толкова енергоемка економиката. Да не говорим, че тя, извинете, ма тя економиката ще си харчи независимо в кой часови пояс. Ние тук говорим за осветление, спестяване от осветление. Битовата част. Идеята е осветление. Да, и Франклин именно е казал от осветление да се пести. Макар и не от ток, но... Тоест, вас ако питам, вие смятате ли, че е правилно да спрем с тези безкрайни всяка година по два пъти? Да, правилно е да спрем. Аз съм категорично за. Очевидно и хората демонстрираха, че всички искат да спрем. Сега въпросът е към коя... Какво да изберем? Да, към коя да се ориентираме. И това вече също може да бъде всеки от нас да има своето персонално лично мнение, но наистина, ако държавнически трябва да се гледа, трябва да се помисли добре. И да се убедят хората, ако някой вземе някакво решение. То винаги ще има неудобство. Е така е. Да. Или много тъмно ще е сутринта. Да, да, така е. Но ние до сега... Или пък ще е много тъмно, ще става рано след ние се бяхме съгласили на неудобството, нали? Живеехме в този ритъм, въпреки че ни беше удобно, изгодно, както искаме да го кажем. Така е. Но това трябва да бъде аргументирано и заради това трябва майсторлък. Не е проста работа да убедите хората. Ние продължителността на деня не можем да увеличим. Да. Нито да накараме слънцето да спре. Абсолютно верно. Господин Иванов, за да разведра малко обстановката, ще си спомням си един анекдот от цирка преди доста години. Питаха, един клоун казваше, аз работя по 25 часа на ден. Питат го, как го правиш бе? Ами ставам един час по-рано. Добре. И това е, преди смяната беше това. И освен това... Но за слънцето не сте прав. Ние може да не можем да го спрем, но подозирам, че от Северна Корея могат. Вие си спомнете, че ще изпратих. А, да. Космонавт на слънцето, човека си касна там, поразходи се, поне корейските медии, севернокорейските го съобщиха. И така нататък. А то там на повърхността беше 6000 Келвин на температура, 6000 градуса на повърхността, говоря, а пък тя не е твърда, но космонавтика. Той би потънал там. Космонавтиката ги разбира тия неща. Но това е тема за друго предаване. Да. Можем да я направим тая тема. Но ние нищо не казахме за опита на европейските страни, за това изследване на френски лекари, на германски лекари. Аз не знам колко е достоверно. Значи има данни за увеличаване на автопроизшествите, за катастрофите. Има данни за увеличаване на трудови злополуки. На депресии. На депресии, на самоубийства дори. Разбира се, аз не знам колко са представителни тези неща, но има такива данни. Ами, аз съм чул такива изследвания, не само във Франция правени. Няма как да гарантирам, нали, тяхната 100% достоверност, защото съм ги чел в популярни, такива научно-популярни публикации. Но това е обяснимо, особено за редица професии, които изискват, като шофьори там, водачи на такива машини или пак оператори на по-сложна такава техника, която...
ти ако се разрушиш ритъма, нали знаете за биологичния часовник, това не беше абсолютно и темата. Това е най-важното, за и нашите зрители го знаят, почти всеки един от тях. Своят биологичен часовник. Да, той се настройва организма, приспива му се горе-долу по едно и също време. И се събужда дори в повечето случаи без часовник. Нали, ако първо не има тежък ден преди това или пък, празенство някакво дълго, се събужда горе-долу по едно и също така време. Така всеки от нас го и организма, да. Това е биологичен часовник, който тик-така. Същото важи и за храненето. Човек огладнява в определено време и когато смениме часовия пояс, аз съм забелязал, че огладнявам по-късно, ако сме изтегли времето по-рано. Да. Тоест, вие се огладнявате пак по същото време. Да, по същото време организма иска... Защото биологичният часовник не се влияе от това, какво показва тук този. Да. Ами... Затова това е важно от тази гледна точка и... Това е процес на еволюция, продължил десетки хиляди години. И сега ние изведнъж за 20-30 години искаме да научим организмите си да реагират по насилствен начин, в кавички го слагам. Да. Така че не е много изгодно от гледна точка на еволюцията поне. Не, да. Аз след малко ще... Помоля колегите да изпишат и телефоните за нашите зрители. Не, аз искам да попитам Бойко. Чел ли е той? Аз не съм срещал. Десетки стати съм чел и самия аз съм писал, че е необоснована такава смяна. Но не съм срещнал стати от сериозен учен с научни аргументи, с цифри да покаже, че има полза от смяната на времето. Аз също не съм срещал и знам... Познавам лично човека, който е ходатайствал за смяната на времето, Бог да го прости, вече между отишлите се от този свят, който лично е ходатайствал да се смени времето от гледна точка на науката. Това в България? В България, да. И той ми казваше, да, лично, че аз бях инициатора за внасянето в ЦК на тази точка и обосновката, която той ми спомена. Е, който е сега? Не е тайна сигурно? Не е тайна. Казва се професор Велинов, Иван Велинов. Иван. Той беше известен, отговорен. Известен професор. От геологически институт беше отговорен за това. И той каза, при всички случаи съображенията ни бяха почти единствено икономически. Нямахме други съображения от гледна точка на здравословен статус или нещо друго. Той човека се го казва... Не са разглеждали тези фактори. Не са смятали за важни. Да, не са смятали за важни другите фактори. Следвали са общата тенденция, която в Европа по това време се в разгара си за смяна на времето. И казва, трябваше да се присъединим към цивилизования свят, така да се каже. И освен това... Но икономически бяха основните обосновки това да стане. И освен това, ние правилно си спомнихме, че точно по това време в България започна режим на ток. Абсолютно. Имаше режим на тока и спестяването на енергия в този случай. Много важно, дори не беше жизнено на няколко процента, само 2-3-4, е било важно. Абсолютно. Тогава да. 2% тогава бяха важни. Те тогава може и повече. Може би са били повече, защото по-енергоемка среда. Имаше икономика, живеех, промишленост. И промишленост, пък и ние. Добре, имаме десетина минутки за нашите зрители. Нека да включим първия. Добър вечер. Добър вечер. Здравейте, знаете правилата в предаването. Представяте се и задавате въпрос. А може и мнение да изкажете по темата. Как ги изменихме? Слушаме, господин Аргиров. Ами не знам кое е ляво... Който спомена за Пилат Понтийски. Пилат Понтийски? За пътилата на Спасителя. Така. Искам да кажа, че колкото пъти се са обърнали към народа да се избира, той винаги е избирал Варава. Мерси, добра забележка. Какво е избирал? Варава. Варава е избирал, да. Моля, чуваме се? Да, чуваме се, да, говорете. А колкото до човешката страна, искам да напомня на всички сънародници да не забравят, че всяка година тръгват първолаци на училище. Второ, трето, четвърто отделение, клас, каквото и да е, то спи още с тежката раница
И не всеки татко му го изпраща с кола или шофьора на татко му. Така е. Ти на пътеките, че ги изпомачкат. Пази Боже! Повече нищо не искам да ви кажа, господа. Благодарим. Народници, упомнете се. Благодарим. Пада на 53, пада на 50. Какви са тия идиотщини? Просто не мога да разбера. Благодаря, извинявайте. Добре, благодаря ви. Благодаря ви. Малко емоционално приключено, да, пък да. Имаш основане. Но за първо го казахме. Да. Но за малките учени. Логично разсъждава нашия зрител. Благодариме му. Но вижте как се измени анкетата. Много интересно. Ами гласуват. Хората гласуват. И ще видим какъв ще е крайният резултат. Но хайде да включим следващия зрител. Добър вечер. Здравейте. Стойков от Аксако. Здравейте, господин Стойков. Не съм много съгласен с икономическите проблеми. Аз съм работил 40 години в електроснабдяване, оттам съм се пенсионирал. Тогава бяха отделени електропроводите за промишлеността, за отделни предприятия, а изключваха битовата консумация, само населението, с една дума право мога да ви го кажа, тогава тормозеха населението. Иначе отделните предприятия, моя ран много добре ги знам, сега няма смисъл. Малко така да ни... Някои хора помнят се основно. Добре, да. благодаря ви за уточнението. Ма така или иначе и за населението, да, то пак харчи ток, нали? Това говорим. А общото производство на електричество, да, си общо производство, а тогава не достигаш. Ама независимо, че са отделени мрежите, да, нали, от едно место консумират. От едни и същи места взимат. Разбира се. Тока, да. А иначе, тук можем да покажем на нашите зрители, вече картинка от лаптопа. Малко данни пак. Гласът на Европа и на България. Говорим пак за това как са гласували. Че най-много са гласували в тази анкета на Европейския съюз. В Германия почти 4% от населението. 3,79% от населението. Следване от Австрия с 3%, 2,94%, и Люксембург близо 2,78%, а най-малко в Великобритания, 0,02%. Аз мисля, че отговорът е пределно ясен. Да. Британия излиза от Европейския съюз. Не ги интересува. Въобще не ми покави какво ще си правите там, нали? Не ги интересува. Как ще се нагласите времето, не си имаме проблеми. Но най-патилите държави най-рано сменили времето, Германия, Австрия с ситуация. Да, да. Най-голям процент желаещи да бъде отменена сегашната практика има в Финландия и Полша. И двете по 95%. И забележете сега. А най-малък в Гърция. 44%. Благодаря, колеги, достатъчно. Аз съм чел обаче статии в гръцки медии, които обясняват защо е това. Това е, когато се дебатираше там, излязаха много хора, свързани с туризма, и казаха, ей, вярно, че създава неудобства, но за нас в Гърция това е удобно, защото през лятото тая промяна ни дава възможност, нали, там туристите, така. Така, много по-дълго, на туризма, много по-дълго време работят ресторантите по това време. И това е важно. А за тяхната икономика е изключително важно. Така е. Нещо. И хората, ето го резултата, който... Следващия зрител. Следващия. Добре, ама връзката се разпадна. Пробвайте отново, пък аз ще пробвам другата линия. Добър вечер. Добър вечер, господин Иванов, Василев от Бебен Собест. Здравейте. Добър вечер на вашите уважаеми достолепни гости. Господин Иванов, аз за колкото за тока, както вие казахте, господина, който каза там мисля с професора на науките. Значи до мен е професор Мардиросян, а пък до него е професор Рангелов. Добре. Добре. Още по-добре, че да га благодаря ви. Сега, господин Иванов, за тока не съм... Аз съм задавал много пъти въпроса за тока. Тока го изнесоха последните години. За това траса му... Да ви кажа защо. 2 стотинки и 2 нещо беше в България, 17 цента беше в чужбина. Напоследък България нямаше кой да изнася, както казва господин Младенов, който беше другара Младенов. Тогава президента той каза, ние внасяхме чесън, царевица, нямаше какво да изнесем, машините вече ни ги не искаха и така нататък. Притапяха ги и изнесохме тока буквално. И аз ще ви кажа, господин Григор Лилов каза, някакви те оправдаваха с някакви помпи, че са били повредени. А са 6 реактора, както 6 реактора помпите ще бъдат повредени. Тока са... Ама вие за кой период говорите, що сега тук... Всичко добро, пред... Добре, благодаря ви. Умешахме обаче историческите периоди. Вие, ние, тогава, сега изнесоха 6 реактора на АЕЦ Козлодуй 79-та година не бяха. Нали? Мисля, че само първите два бяха влезли вече в на АЕЦ Козлодуй. Изместихме темата, да. Но, така, но имаше го и този момент. Ние изнасяхме тогава големи количества по договори, твърди договори за Турция, за Гърция, за Югославия.
защото имахме нужда от валута, бяхме закъсали много яко. Мисля, че и сега изнасяме, но това е друга тема. Но да, има увеличение на износа с 30%, което е добре. Защото ток в момента не стига. Нали? Няма. А пък ако няма износ, ако нямаме пазар, пак ще ни измислят някакви причини да ни дигнат тук в нашия джоб да бръкнат. Еме, те си го бъркат постоянно. Да, за сега удържаме фронта последните 2 години, почти не го вдигат тока. Да видим до кога. Добре. Нещо за зрителя ще коментирате или какво да... Много интересно е резултата от анкетата, която беше... Резултата от анкетата ще се движи, продължавайте да гласувате, уважаеми зрители. Вероятно следствие на нашия разговор, може би влияеме върху публиката, върху активните. Сега ще включа следващия зрител, но тъй като очевидно ще се взима такова решение и то ще се вземе на пролет до година, април трябва да се вземе. До края на Е хубаво е така и вие да си кажете мнението, какво предпочитате. Дали да се останем по зимното, което е астрономическото всъщност, или пък да бъдем по лятното. Мене ми се ще, ако ще го правим това, обаче да го съгласувам и с съседите си, не знам. Но нека да чуем мнението на зрителите. Добър вечер! Добър вечер, господин Иванов. Поздрави за вашите гости. Значи всички теми и предавания по всички телевизии се въртат само в интерес на една каста българи, управленци, там в депутати в парламента и нищо за народа. Все една и съща тема, 30 години, едно и също и увеличавате, вдигате, гаврите са с българския народ. Кой бе, аз ли? Ами всички вие, аз ви изброих. О, извинете. Добър вечер, всичко добро ви желая. Затварям ви телефона. Тотални глупости не ми се слушат. Аз нищо не ви вдигам, нито ви увеличавам, нито се гавря с когото и да е. Аз си често и почтено се работя, плащам си данъците. Ако случайно сте пенсионер, заслужили сте си го, изработили сте си го и пенсиите са мизерно ниски. Според мен трябва да се вдигат с доста по-ускорени темпове. Но една немалка част от тях идват точно от моите данъци, защото допълнително съм от пенсионната ми вноска. Те, че не дете ми говорите глупости. Някой ви бил вдигал. Ние тук тримата. Учени с международен авторитет, с десетки години стаж и публикации и така нататък, те ви вдигат тока. Много ви се моля. Ма не, човека иска да си излезе злобата на някой фана нас. Идете там, спорете с политиците, с някой друг. Гостуват политици от време на време. На тях се обърнете, не дете на мене. Към тях се обърнете там, който гостуват и от... предимно от патриотите гостуват, но от БСП са идвали, от ГЕРБ са идвали. Май само на Марешки не съм канял и на ДПС. Фанете ги тук, критикуете ги. Може ли такова нещо сега? Но не, има болка човека, но що се го излива върху нас не е много ясно. Добър вечер! Добър вечер, господин Иванов. Здравейте. Драганов от Пловдив. Да, слушаме. Значи, случайно преминах на вашия канал и видях, че коментирате за... Смената на времето. За времето. Става въпрос за часа. Значи, в Република Турция от 3 години, може би, Ердоган е на лятно време направи. Достава една каша прямо България и Турция. Ако, примерно, ви ще пътувате от България в Турция и искате да влезете в другата държава, България митниците и граничните полицаи работят, съседна държава не работят. Същевременно, когато в Турция започна да работят, нашите пък се сменят. И 4 часа си висите на границата с извинение като цифка, да го кажа. В Сърбия там пък с 1 час назад, те са в съвсем друг почет, защото държавата е съвсем голяма. Румъния е по наше време, Гърция не знам си какво и само се оправдава си тук за един туризъм. А за транспорт е останалите звена, какво говорим? От астрономическото време по-хубаво няма. И трябва всички това да го разбират. Благодаря ви, лека и спокойна. Много ви благодаря за обаждането. Много хубави аргументи казахте. Аз не заемам страна, защото не мога да преценя, но ето, че ги имате аргументи. А колеги, покажете картата. Увеличил се ме нарочно. Това е часовия пояс. Още мъничко ще увелича. Ето за какво става дума и за какво говореше нашия зрител. Това е България. И сега вижте как Турция е попарала в друг часови пояс, защото Ердоган според него бил минал на така.
Ние с Гърция и с Румъния сме в един и също, обаче веднага след това през границата се оказва, че Сърбия е в друг. Ебе, въобще е да. И сега, ако започнем на всичкото отгоре, и с Румъния, и с Гърция да се разминем по някакви причини, това, за което нашия зрител говори, ще стане пълен хаос. То просто е... да, добре. Добре. Разпадна се тази връзка. Добър вечер. Не, последен разпадна се. Последен зрител за предаването. Добър вечер. Добър вечер. Ваню Минчев от Радър Видинско. Слушаме. Чуйте, човек в желанието си да се движи със скорост по-голяма от природната създава проблеми и тя си му връща по различен начин. Така че нека да не нарушаваме природните закони и да се движим с тях. Разбирате ме, по-умни сте, по-големи. Мисля, че ви разбрахме наистина какво искате да кажете. Да, благодаря ви. Благодаря ви много. Ами човека каза, не си играем с времената, да ги мислим да се движим с природните закони. Какъв е крайният резултат от анкетата, колеги? Покажете го. Покажете го на екрана от нашата импровизирана SMS анкета. 56 на 44 ли виждам? Да, постепенно се промениха. Отначало гласовете с отговор не изпитвам дискомфорт бяха повече, но явно се активизираха хората, които изпитват и сега са 56 на 44. Благодаря ви, уважаеми зрители, за участието в анкетата. Благодаря ви за това, че ни гледахте и ни звъняхте. Припомням ви да останете на скат, защото следва час по България с професор Пламен Павлов. Заключително изречение. Да започна с професор Рангелов, защото финала да е с... Така, той няма първи думата, защото в началото беше обратно. Да. Няма проблем, разбира се. Аз мисля, че дори тази незначителна извадка от хора, които се обадих по телефона, бяха доста аргументирани като най-прости съображения. А, като изключвам зрителя, който се изплака просто болката, нали? Има и такива хора винаги. Това не може да... Несправедливо към нас, но има си болка човека. Не може да има основание. Но, да. Но личи си, че като че ли би трябвало да стоим в рамките на астрономическото време, а аз съм също за, защото това е адаптация на хората към природни закони, ситуации, продължила десетки хиляди години. И професор Маргарусян, заключителни думи. Аз ще кажа само, че силно се надявам, както и всички ние се надяваме, най-после тази неуместна и неоправдана намеса в биологическия ритъм на човека да спре. И да остане това време, както каза професор Ангелов, времето, в което човек се адаптира в продължение на хиляди години. Благодаря ви за това участие. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че не гледахте. Останете с час по България.